Така, доброто на всички от нашия предпоследен ден в Гърция и на днешна ни закуска. Както виждате, имаме кекс, яйце и някакво странно нещо, нещо сладко. Чакайте сега да го видим, ето тук е Харей. Добро е, но не очаквах повече, но е добро. Имаме и портокал сок, ето го. Да го видим как е. Много време чаках за него, в смисъл много бавно се пускаше от машината, но нека да го видим. Отново нищо особено, но поне става за нищо. Така, гайс, апдейт за соковете в тук. Първо портокалвия, както вие видяхте, беше горе-долу окей, той обаче е много гаден, вижте го. Някак се е прекалено сладък, усеща се концентрата, сиропа, да знам. А е букук, не го пийте. Моля те без такива думи. 2 от 10. И да, буквално 2 от 10. Чат, вече сме на метеора. Виждате някакви камъни. Там е манастира женския, Свети Стефан, както каза господин Хинковски. И това общо взето. Да, сега чакаме и ще видим нещо, какво ще стане нещо по-интересно. Иначе ние минахме по каруселото, които бяхме вчера. Само забавих името. Къстраки същото. И да, ще се видим, когато сме някъде на по-интересно. И да. Вече сме в винарната и трябва да видите едно бахтякото грозде. Мъглейте. Sorry, please. Бати гигантското, в смисъл. Ето отново някакви пушки тук. Има доста готини неща. Много неща, бъчвите се ето тук. Това е нещо, което нямам представа за какво, това май е царевица. И още една бъчва. Ето да, му ще са облечени все такива неща. И да, това общо зато. Тук някакви геги. И да. Сега вече сме на метеора. Официално сме тук през ето манастирите. Ето виждате обаче китайките също тук, те са статив. Сега ще ги интервюираме да видим какво става с тях. Excuse me, say hi to the vlog. Hi! Добре, те не бяха много разговорливи. Даже малко ме гледаха отгоре. Ама какво се прави? Да, това още. Иначе виждате, те също са статив. Има някаква камбана там. И да, още това цъкват ме позволяха да се снима. Да реши да нарушавам правилата. И да. Сега почваме се отново с една много яка гледка. Доста интересно. Цяло е това. Добре, вие сте по штурките и там. Едно, където бяхме в хотела. И да, това общо ето. Ицак, как ще коментираш метеора за сега? Много хубаво, да. След по един лайк за метеора. И да. Оста, го научил. Как е метеора? Топъл, брат. Топа, да. Ето, на гледката. Ела тук за тъмнела. Чай. Левот. И да, това общо ето. Виждам камерата, за да видите на какво става въпрос. Ето, общо ето в момента си държат телефона малко над. Ако падне... Но това общо ето. Там ни е групата. Тук сумата китайци няма. И да, това общо. Gdje si tu ja, prijatelj? Сега се снимах. Ето, виждате, хората не са такива, че това са гърците всъщност. Ден всъщност кой има на там, защото не го видяхме. Сега я сложим по едни дървени. Това е гледката към покрива. И това е общото. Сега обаче нека се насочим към старата кухня. Старата кухня. О!
Добре, не знам колко се вижда, реално се вижда доста. Доста интересно. Буквално всички стари неща, с които хората са готвили. Да. Между другото, огнището се вижда. То е доста добре. И да, това е общо. Вижте просто докъде стига. В смисъл, това е тавана. Поне 10 метра някакво. Да. Чакай, включваме се от едни каменни стълби, да видим какво има на тях. То буквално дори не е останало от стълбите, в смисъл, погледнете за поставяне. Така. Тук вече бяхме. Общо мисля, че е това. Нека сега се отидем пък групата. Икона. Реално не сме били там на горния етаж. Като не знам и как трябва да се отида до там. Но общо е готино място. Тук виждате някакъв изтек надпис с глафорел. Да. Готино монстърче. Там май сме били. Да, към музея, където е. Музея обаче май си ходим просто след това. Тук още някакъв коридор. Реално просто цялото това място е изградено с супер много коридори. Не знаеш по-долу, поне аз се знам на къде трябва да ходя. Мисля, че всъщност това е изхода на музея, не знам защо влизаме през изхода. Ама така сме го направили. Не, всъщност не знам дали бяхме тук. Да, тук бяхме отново, за пореден път. Почвам се изнемям вече, в смисъл малко като лабиринт, да имаш някакви табелки. Но да, това е това. Така, там някакъв човек крещи без снимки, така че по-скоро трябва да изключим с такива. Здравейте, кажете всички здравей на влога. Днес сме на обяд в някакво заведение. Ето, кажете здравей на влога. Това е втори път, защото ми изгърши място на телефона. Кажете здравей на влога, господине. Не е такъв поздрав, така. Ето тук сме и с момчета от Б клас. Момчета, кажете здравей на влога. Айде, добре. Сега ще ядем. И да, ще видим. Нека направим фул тест на картофките и на това словаки. Взехме си го за 6 крикора. След малко, така. Да видим. Много добри картофки. Месото няма го пробваме сега, защото тя го нарежа. И добре, ще видите, ще се видим после. Айде. Солон, откъдето ще заминем. Бати гадния град за момента, изобщо не ми харесва. Пълен буклук, смисъл прилича София, ама с малко повече страни нещица. Отврат! Ще видим кога сме в хотела вече, който дано да е по-добър от града им. Както добре дошли в поредният ни румтур, последен за това невероятно учебно пътуване. Както виждате, Лиза не става да е първото, което ни посреща е банята. Ето е банята, абсолютно нищо специално, това съм аз. Това тук е наша стая, имаме едно легло, 2 легла, 3 легла, но може би специалитетът на днешната стая е ето това нещо, това тук ни е... Опа! Това тук ни е покрива, който ни служи на тераса, го паца от В клас. И да, доста широк румтур, но доста много яка тераса, тук някакви конструкции, глупости. И да, това общо взето за Солун, както вие знаете, аз се харесвам много този град. И да, това е. Хора, вече сме на вечерята в Солун, в един супер много интересен луксозен ресторант в хотела. Сега обаче имаме някакъв омлет тук с хлебчето. Сега ще го разрежем, ще го пробваме. Така. Имаме също 2 ножа, 2 вилици и една вилица, която предполагам, че е за десерт. Да, сега го тествам. Така. Ще го разрежа даже на камера.
Да го видим, да го пробваме. Така. Няма нищо особено, не? Даже... Ял съм и доста по-добри, но този все пак става. Честно казвам, забелязвам, че повечето влогове аз ям. Така че може би всъщност това ще стане кулинарен канал някой ден. Въпреки че не мога да готвя. Но може да стане и, нали знаете, тези критици на храна. При всеки случай се абонирайте и дайте лайка. Здравейте, тук сме с Генка, чакаме само Хари, ще отидем за риба да ловим. И така ще ще включим един монтаж, колко риби според вас ще се хванем. Пишете долу в коментарите, ние отиваме. Чао! Така хора, вече сме на пристанището, както виждате. Подготвяме въдиците, за да видим колко риба ще хванем. Не сме сами, между другото имаме супер много хора. Те естествено не ловят риба. Само ние сме тези запалянковци. По-точно ние пред те, аз всъщност няма да ловя риба, по-скоро ще гледам. Макар че бих искал да пробвам, нали, веднъж два пъти. Но като цяло е това. Ей там виждате корабчета. Тук морето е доста мътно. Дано все пак това нещо. Сега рискувам доста да се изпусна телефона, но да, това е общо взето. И ще се видим, когато пак има нещо по-интересно. Колко риби ще хванем? Всичките! Колко риби хвана? Мани не питай. Така хора, първо две лоши новини. Първата е естествено, че не хванахме абсолютно никаква риба. Втората е, че аз съм най-големата панар, защото си щупих тъпото дистанционно за селфи стика. Сега не мога да правим снимки отдалече хубаво. И знаете ли как стана? Аз просто си го подмятах и го изпуснах на кия док на тъпото дърво. Ще видим да не мога да го правя, но да, общо взето е това. Разочарован съм, тъй като да, в смисъл Българче не е много да го ловли, но България! Ето чат, виждате, ето включваме с влога от морето. Ето е морето, има хора, ако днешното видео ви харесва и целият един влог също ви направя.